Емил Георгиев, председател на Федерацията на потребителите в България, е наш гост. Добър ден, добре дошли, господин Здравейте. Георгиев. Здравейте. В навечерието на така големите великденски празници ние започваме тази среща, в която ще говорим и за не доста много приятни неща, но ние днес, по така ваша информация, трябваше да проведете среща с министър Караниколов и да поставите някои от проблемите, но, както се разбра, той е в карантина. Проведе ли се тази среща по някакъв начин, макар и виртуално? Да, срещата се проведе. За съжаление, министъра го нямаше. Той е в карантина, наистина. Срещата се ръководеше от главния секретар господин Антон Жаров. От Федерацията на потребителите, като първата и най-голяма потребителска организация, оценяваме като добра инициативата на министър Караниколов. Да. В момент, когато българските потребители са под карантина, нещо, което до сега не се е случило никога. Така е. Инициативата на Министерство на земеделието и храните да се наложи на големите търговски вериги, да се предоставят големи търговски площи. Първоначалната идея беше 50% за основни хранителни продукти, произведени в България, е интересна и породи много дискусии, наистина. Държа да подчертая, че подобно на тази идея беше оформена и в приятия Закон за търговските вериги, припомним, от Народното събрание през 2013 година. За съжаление, този закон беше върнат от президента Плевнелиев. По това и време, така аз... не видя реализация. Да, по това време аз бях народен представител и заедно с моите колеги от Левицата яростно защитавахме този закон. Но, за съжаление, той не можа да мине. С други думи, този проект за постановление на Министерски съвет за мен има и сантиментална стойност. Сега, 8 години по-късно, живота налага отново да се връщаме към тази идея. Но, както се казва, по-добре късно, отколкото никога. Обаче, защо в становището на, така, на представителите на българските вериги, според тях, няма да се повиши търсенето на българска продукция с това? Ами... Къде се разминава? Това е тяхната позиция. Да. Аз мисля, че не подлежи на съмнение, че в търговските вериги се предлагат и хранителни продукти, които в никакъв случай не са по-добри в качество отношение от родното ни производство. Да. Освен това, след като този закон за търговските вериги 2013 година беше отвърлен, тези търговски вериги приеха, че на тях всичко им е позволено. Е дошло време те да бъдат принудени, ако трябва и така да се каже, да уважават родното производство. Да, проектът за постановление, както се казва, не е изряден, нали, както казваме, и пътя към ада не е послан с рози, но все пак... Но иначе е нещо... с добри намерения. Иначе с добри намерения. Ние имаме резерви към това постановление, някои предложения будят недоумения. Най-напред за размера на търговските площи. Се изясни, че българско селскостопанство, най-вече разделите земеделие и животновътство, бяха ликвидирани през 1972-1993. Спомнете си, там имаше един министър-председател, който гледаше с неясен поглед в бъдещето и гордо ходеше с дясното рамо напред. Сещате се за кого говоря, за Филип Димитров. Основно под негово давление беше ликвидирано животновътството, растеневътството. И е много трудно тези да се възстановят. И считаме от федерацията, че тази площ, която се представя в постановлението от 50%, едва ли може да се запълни със съдържание на този етап. И ние считаме, че е редно тази площ да е някъде между 15 и 20%. От там нататък, ако се налага да се актуализира. Защо да не може да се запълни? Защото българските производители до сега са поставени в крайно тежки условия, особено в областта на растениевътството, зеленчукопроизводството. Не е тайна, че търговските вериги се отнасят към тях по един изключително подигравателен начин.
заплащането на тази продукция е след два и повече месеца, което разбирате, че поставя на колене българските фермери. И затова казваме, нека да е с по-малка площ, между 15 и 20%, разбира се, има и по-добри специалисти, които да се произнесат. И ако се налага да се актуализира, да се разширят площите. А не мислите ли, че ако е 50%, това пък ще стимулира български производители да произвеждат повече продукция? Тая монета има и обратна страна, а ако не могат да се запълнат тия площи, тогава, нали, разбирате, че търговците вериги ще скочат и ще кажат, ето, видяхте ли, не. Ние сме прави. И това постановление ще удари на камък, така да. Добре, се каже. Не може ли някакво друго предложение, да речем това сега в сферата на пожеланията, магазини за българско, за българските производители, да, защо трябва да са непременно в търговските вериги? Магазини, където има българска продукция, има достатъчно, те са малки магазини и едва оцелява, защото всеки се досеща, че след тази здравна пандемия ще дойде още по-страшна икономическа пандемия. Момента за тези площи, които се предлагат, се появява и друга идея да се запише достатъчна площ, но една достатъчна площ, не разбирате, че една търговска врива може да приеме по достатъчна площ и 10 квадратни метра. Редно е да се започне от някъде, да се види как действа и тогава, както пак казвам, да се преактуализира. Има и нещо друго, което ние не приемаме като нормално. Категорично сме против предложението на търговските вериги да се оформят такива търговски площи на паркингите пред търговските вериги. И да мисля, че това отпадна. Какво си казахте днес? Това не е отпаднало още. Още се настоява. Читаме, че това е унизително и подигравка с родния производител, защото родния производител, български производител, не сме простици да ни пращат на паркингите. Оттам нататък другата ни позиция, че заплащането на продукцията да се извършва в рамките примерно на една седмица и то по стойност, която е фиксирана в договора в момента на предоставянето на продукцията. И оттам нататък търговски вериги, след като са платили на производител толкова колкото е в договора, те да си направят промоции колкото желаят. Добре, как може в една Румъния това да влезе като закон, мисля, че 51% да се предлагат в магазините и търговските вериги румънски продукти? Аз пак казвам, нека и повече от 50. Въпрос е да тръгнем от някъде, защото може да се получи така, че търговците вериги, след като български производител не може да напълни пълно време тази площ, да се обърна позицията срещу производителите и тогава да попадне в много деликатна ситуация. Мисля, че другото ще стане. Те ще се амбицират да произвеждат повече. Това да. Ще стане постоянно, но ако приемем сега 15, 20 или 30%, все пак трябва да има по-широко обсъждане, той да влезе в сила. Не намираме като логично и предложението, примерно производителя да предоставя своята продукция, ако е в радиус на 200 км от търговската верига. Или както това и другата идея. Франция е тази практика, мисля. Добре, но в Франция има традиция. Пред нас това за първи път се налага. В крайна краща говори се и за райони, в които, примерно, фермера да изнася продукцията си, ако дадена търговска верига е в неговия район. Mm-hmm. В крайна краща, нали, знаем, че в Европейския съюз е наложена практиката за свободно движение на стоки. Защо България да няма свободно движение на стоки и един добър производител от Видински регион да изнася продукцията си, да е представя на търговска верига, примерно в Бургас. Що се отнася до предложението на представителите на ВМРО да се забрани вноса на плодове и зеленчуци от трети страни, за мен това е крайно нелогично предложение. И мен ми се струва, че се прави от хора, които са свикнали да бъдат така чести гости на кьорсофри, но едва ли са държали през живота си в ръцете някаква мотика. Между другото, да. Нашата позиция, че сме категорично против това, съвпада и с позицията на Министерството на икономиката. Както съвпада нашата позиция с тяхната позиция да не се оформят търговски площи на паркингите. И другия вариант, защото много разговаряхме днес по този въпрос, как да се облегчи положението на българския фермер. И ние предложихме, че най-после трябва да се пристъпи към намаляването на ДДС. Да, някой ще реагира точно. Е ли възможно това да стане? Възможно е, разбира се. Някой ще каже, че при нас данъчната система е по-различна от другите европейски държави.
ниски преки и високи косвени данъци, но забележете, мисля, че България е една от малкото държави в Европейски съюз, където ДДС-то върху хранителни продукти в първа необходимост е 20%, в други държави в рамките на 9, 10, 12%. Така че това е глътка въздух за българският производител. Искам да ви кажа, че тая позиция, която днес я представяхме, ние ще информираме в писмен вид и официално ще внесем утре в Министерство на икономиката. Това е така, но ето, търговските вериги казват, че това постановление е незаконно и създава условия за корупция. Къде я виждате вие тази корупция и тази незаконност? Изчетох позицията на Сдружението на търговските вериги. Там те са изложили икономически аргументи в 20 позиции и правни мисля в 7. Ако български потребител прочете това становище, ще се разплаче едва ли не от умиление, от прекалени грижи, което не е така. Да, търговските вериги прокарват политиката на търговската верига майка, така да се каже, в друга държава. И те преди всичко трябва да реализират продукцията на държавата, от която произхождат. И по унизителен начин. Давам пример с предложението да се оформят такива търговски центрове на паркингите. Извинявайте, ние не сме просеци. Да, но извинявайте, когато са се подписвали тези договори, къде сме гледали ние? Аз се дадох пример с Закона за търговските вериги 2013 година. Да. Значи това проекто постановление е почти копи-пейс на Закона за търговските вериги. Пак припомням, тогава колегите, които горещо подкрепихме този закон, обяснявахме, че ще дойде момента, в който българският потребител ще бъде изправен пред много тежки проблеми и той дойде. И затова живота налага отново да се връщам към тази позиция. Значи тази позиция издържала времето. И как ще се развият нещата? Какво си казахте днес? Отворете малко завесата, да видим. На тази среща присъстваха и колеги от една друга потребителска организация, активни потребители. От тях единственото нещо, което се разбра, че те са съгласни на паркингите да се оформят такива търговски площи, с които категорично бяхме и ние против, и представители на Министерство на икономиката. Разбира се, в дух на откровение аз споделих с главния секретар и с представители две дами, които бяха директорки на дирекции към Министерство на икономиката, че е желателно Националния потребителски съвет да се събира по-често, а да не се случва като по време на пандемия. Има какво да се кажем. Направихме предложение в този Национален потребителски съвет да бъдат привлечени и представители на Българската агенция за безопасност на храните, защото аз ще дам пример с наши взаимоотношения с Министерство на икономиката в лицето на Комисия за защита на потребителите. Имаме прекрасни отношения. За съжаление, Българската агенция за безопасност на храните все още, както аз и там казах, са в полубудно състояние и е редно по някакъв начин да се активират и те, като тук трябва да има водеща роля на Комисия за защита на потребителите. Разбира се, пожелахме се и по-чести срещи тогава, когато попадаме на някакви катаклизми на пазара и дадох примера с примерно внушенията, че да кажем, в тестените изделия, които се изпичат, като хляба, бисквит и така нататък, картофите, бобени растения, при температура около 120 градуса се оформя така наречената акриламид, съединение акриламид, който от някой си умник в Европейския съюз твърдял, че той има канцерогенен ефект, но всички знаем, че хляба, бисквитите и въобще тестените изделия се изпичат при 200 градуса. Това означава ли, че хляба е канцерогенен, че бисквитите? Не. И затова аз предложих, когато някой попадне на такива случаи, не да прави сензации, да събереме, да има проби, да има контрапроби, да се анализират и чак тогава да излязат като обща позиция, защото не е необходимо да стряскаме потребителите. Добре. Те без това са оплашени. Веригите са така доста притеснени от някои неща, но има нещо, което на мен ми звучи доста така приятно в това постановление.
млечните произведения да бъдат изцяло от българско мляко. Дано да се случи. Не. Ние, между прочим, приемаме постановлението като един светъл лъч, разбира се, с пропусите, да, които има в тях, и е редно те да се коригират. И тук ролята е вече на Българската агенция за безопасност на храните, а не някой си там, самоназван защитник на потребителите, да ни стряска с това какво има в сиренето, какво няма в сиренето. Тук е ролята на държавата. Крайна краща държавата, особено не само по време на криза. Добре, как бяха приети вашите предложения и какви други направихте? Това са предложенията. Ние поставихме един друг въпрос, свързан с поведението на туроператорите. Да, кажи. В условия на криза. Този въпрос също е от съществено значение. Факт е, че в условия на карантина притесненията на потребителите са още по-големи. Естествено. Е обяснило. И потребителите очакват държавата да ги закриля в такава ситуация и да не превърне потребителите, както се очертава, защото пак повтарям, след тази медицинска пандемия се оформя икономическа и много от потребителите ще попаднат в ръцете, така се каже, на фирмите за бързи кредити. Там за тях чакат, знаете, колекторните фирми, които демнат като хиени, би казал, и използват политиката на моркова и тоягата. Между прочим, аз имам един пример тук за поведение на колекторски фирми. Той е много показателен, господин Колев. Да. Ето, Агенция за събиране на взимания ЕАД изпраща едно писмо до потребител, който дължи на една банка, 2938 лева. И те казват така: за да получите вашият коледен подарък, внесете 1700 лева, другото ви опрощаваме. Значи това е моркова. Да. Официално писмо. След това, ако този потребител по една и друга причина няма възможност да внесе тези средства, идва тоягата. Най-грубо казано. И затова сме притеснени, защото законът за извънредно положение... Това за първи път го чувам. Да, но това е официален документ. Ето, аз ще ви го оставя. Без да цитирам името на лъжника, защото не е редно. Но това е факт и аз мога да ви го предоставя да го видите. Щом го казахте, няма смисъл. Не, тъй, аз го показвам в камера. Да, да. Мисълта ми е, че се очудих. Има опрощават му близо 1000 лева. 1200 лева. Да. Ако той не внесе тия пари, тогава ще последват други съвети, така да се каже. Това... Алармирахте ли някои институции за това? Алармирали сме Комисия за защита на потребителите. Не ми е ясно те как са се произнесли. Аз съм убеден, че те действат наистина в съответствие с закон за защита на потребителите. Но това е случай, който е попаднал при нас в Федерация на потребителите. Има още десетки такива случаи. Но да се върна към темата за туризма. Туроператорите. Притеснени имат и потребителите на туристически услуги, най-вече, които са предплатили почивките си, но не могат да ги реализират по една и друга причина, но не могат да си получат и парите. Имахме официална жалба от наши съграждани, българи, които живеят в една арабска държава и са пожелали да изкарат почивката си малко преди да влезе закона за извънредното положение на Пампорово. Да. Платили са си хората, влиза вече това извънредно положение, те си искат парите, туроператорът е отказал. И ми казал, може да ви предаваме, да ви представяме ваучер, да ползвате почивката след 2 или 3, след 2 години. При сегашната криза туроператорите прехвърлят цялата тежест върху потребителите. Да. Сега с закона за туризма, при нереализирани почивки, хората знаят, които имат опит, че трябва да се върнат парите в 14-дневен срок. След влизането на закона за извънредното положение в сила, те трябва да върнат парите 30 дена след като падне тази забрана за свободно движение на хората. В момента туроператорите лобират много усилено, дори в Европейския съюз, да не се връщат парите, да се дават ваучери, което за нас е изключително нередно, защото представете си, вие искате да отидете в Египет, платили сте си там 4-5 хиляди лева,
по една друга причина нямате възможност, дори да не е в тази криза, не ви връщат парите. И затова предложихме на Министерство на икономиката да ни подкрепят. Ние ще направим предложение на Министерството на туризма. Да. В закон да се запише да се оформят и гаранционни фондове. И в този фонд всеки туроператор да внася някаква такса, която да се използва по време на някаква криза, да покрие загубите, но те да не бъдат засметка. Аз искам само да допълня нещо. Знае се, че в този летен сезон голяма част от българите ще бъдат затруднени сериозно финансово. А днес Николина Ангелкова каза, че Министерството и тя лично разчитат на българите за летния сезон. Дано да се случи това на практика, но опасенията, че няма да се получи. Но аз слушах министър Ангелкова тази сутрин. Направи впечатление, че тя като че ли е обърнала палачинката и започва да говори повече за тези ваучери за 2 години. Ние ще направим официално това предложение и ще видим докъде се стигне, но ако трябва, ще водим тежка битка, така както водим примерно в други сфери, с топлофикации и другите, които предоставят. Важното е битката да, така, да има добър завършек. Вижте, господин Колев, да. Както казва нашият изключително уважаван и обичан почетен председател, професор, доктор на медицинска науки, член кореспондента Йовчо Топалов, потребителите, реално потребителите са повече от живите. Да. Защото и нероденото детенце е потребител на някакви услуги. Винаги. Покойника също е потребител на някакви услуги. Така че ние сме се отдали на тази кауза, бориме се сега в условия на пандемия, на карантина. Малко ни е трудно, разбира се. Ние сме поставили офиса, централния офис на Веслец 2 под карантина. И приемаме само сигнали по телефона. Да, вие не можете сега да приемате, но хора, не могат да. Но въпреки това ви уверявам, че не сме справили своята дейност. Напротив, наши сътрудници 50-56 на брой, съвместно с представители на ЧЕС, ежедневно, всеки Божи ден работен, проверяват електромерите на цялата територия на ЧЕС. Като започнем от Видин до Петрич, Кулата. И аз използвам случая да ги поздравя. Знаете ли нещо за подмяна на уредите за отчитане на топлоенергията? Не мога да ви кажа. Там вероятно ще водиме пак спорове с колекторните фирми, но да довърша изречението си. Използвам случая да поздравя нашите доброволци, представителите на ЧЕС, които ежедневно се отдайно защитават правата на изявените потребители. Що се отнася до подмяна на уредите за отчитане, идеята е за дистанционното отчитане. Не знам как ще мине тази идея, защото това е идея на Федерацията на потребителите. Срещаме отпор. Аз, в качеството си на представител на Федерацията, бях в една работна група. Предложихме доста идеи. Те бяха саботирани съзнателно от представителите на Топлофикация София най-вече и колекторните фирми. Там нещата са много интересни, много драматични понякога и не знам дали имаме време, но аз съм се подготвил с много примери. Ето ще ви дам пример как действат колекторните фирми. Тоест, извинявайте, фирмите за дялово разпределение. Ние, Федерация на потребителите, в продължение на 2 месеца, миналата година, получаваме писмо от фирма за дялово разпределение, че дължиме някъде от порядъка на 350 лева. Да. Изравнителни сметки. След 1 месец получихме ново съобщение, че дължиме 400 и някъде 20 лева. И когато аз реагирах много остро на ръководството на Топлофикация София, след някой друг месец получихме съобщение, че те ни дължат на нас 420 лева. Е, някак си тази гимнастика, нали, разбирате, че е много интересна. Един път дължиме 420 лева. Не мога да го разбера това нещо. И ние не можем да го разбереме. Но реагираха на нашето оплакване, защото знаят, че не си поплюваме. Да. А може да представите обикновените потребители на топлина енергия в София как се чувстват. Така че, нека да мине тази криза, нека да мине тази пандемия до месец, два ли ще е, дай Боже, по-бързо.
Знам, че ще се кръстосаме слабите отново с топлофикация, особено с София. И особено след като днеска, доколкото знам, Народното събрание приема промените в закона за енергетиката, свързани с намаляването на цената на Те синтурия. Продължават дебатите, мисля и в този час. Няма да са леки тези дебати, защото трябва да се връщат пари. Нека да ви помоля да изгледаме една кратка реклама и да останете още малко в студиото, за да отговорите и на въпроси на зрители. Да, да. И да поговорим за това как се справяте в период на криза, как работите и какви са най-честите оплаквания на хората, които се обръщат към вас. Да.